Oh, fuck. The Kushima man. Because Tolibear the goose is. Da. Oh, Torput na. Kaj za ta laze, kaj za tebe. Ja si nam. Nema. Ti ba kuvako. Ух. Как ты будешь ее тут? Ты как ты сосиса? PC pilfu pilfu 520 i ti pizu iz karalvu iz fubasi kad te kupadno a? Ikom iz karali informacije to da kupadno to. Ти записал стеку? Да. Да. И то спрей. Ауто. Ай, дай указ. Не. Ама те стивам, сега да ни лакнеш. Те пробих. Знам. Сто топил път. И пък да те удава. Защо спре удари ти? А? То ти печатне, ти печатне да прави няколко стати. 8 стати на 2, на каньона. Аз нямам нищо. Ти ти да не си, аз имам. Здесь 90. 100. И там что-то нас карам со сбоевать. Да, вен. Не си с ворсти, нали? С 90 карас. Ако стой 20, то си ката си брат, ми знал. Верно, долу, да. Може и 100 да. Верно, горе, на море. Аз си познал автопилот. И си карам.
Дойде да се там в кутията. Какво? Викам на тати. Ако ми ти? За сега не. Не, аз никога няма да лагам, беше. Никога няма да лагам. Аз съм се стай си леком. Е сега 5 човека да минат, виж как лагаш. А? Е сега 5 човека да минат, виж как лагаш. Е, е така. Е сега виж сега как ще лагаш. Здрасте. Лагаш ли? Вика си лагнаваш. Идвам да знаеш. Е, па идва и да се тискава. Сега пускам конет и виж как ще изпреварвам. Едно ли? Да. Не знаех. С колко коня си? 730. Ага. Тук май и аз бях. Да, ти си... ти си 750. Да. Колко тона си 21? И моето. Друго да питаш? Да, не бе, не съм те спрял. Намалих на 70. А? Намалих на 70. Е, то така. Искам да те изпреварвам толкова. Е, па изпреварвам ли? Как ли? Пуснах малко конете, ама сега ги оставих да пасат много. Конете ли? Кри коне, бе? На камион е конете, бе. А. Аз към какви коне, какво... Знай ги да пасат малко. Това три коне. Ще зареждаш ли? Да. Да те изчаквам. Не, карай. Аз за пет... Нека аз песе. Видей колко пъти са рети. А мислях се би да си тия, майте. Ема ти, ако да правя някаква пеляда, няма да го каснеш в YouTube. Как няма да го качам? Няма. Там ама мините да те виждат като го правиш. Да, бе. Това са това би липсал си. Оф, това няма лаго. Аз никога не лагам, бе. Още малко съм при теб. Тук сме надесно. А, тъй ли? Не, направо сме и зъбърът. Ами без искам. Да се бързи с мене. Затова спрех.
matar un maco caspa. Ya haces con juicio, veces. Aquí sí os parece tipo. Cadê, velho? Da que o Betas ali? É cacta. Da, velho, deu. Tu, qual é que eu te recado pra ver o ar? Tipo, é tu, Lucas. É pra cá, velho, brota. Que bota pra dar stick desse? Айде! Чай се съглавя. Това сме е хубава. Не, ¿Qué es eso? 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 ¿Qué es Ei, me cai por aí, cuida. E passi pro crédito. Tive por quê? Depois que das bolsas e depois apices. É fácil. É, que é o seu osso. Bum bam bim bam bim bam bum. Аз си къде е магазинът на ТАФ.
Ne, poutar jo. Što? Ne. Što je? Ne iskam. Nali si ga već ne laguš? Da, ne lagu, svaku kartu i dojdu sam sve 90 skora, da bi se napravu laptop mi. Tam ti sa 90, tam sa 100. Da le, prosit, samo ošte 10 ubavi. Samo ošte 10 sa skora. A pobiće će se bost, no? Jazda bi bitka. Prvi bitka je za kjef. Добре си ти. Какво викаш? Дай да отием на задръстването. Не, благодаря. Ти ако искаш бей. Nokia li? Nokia. Ehe, bravo, pozva Viku. Da? Viku zvodnje na nekoj. Samo za reklamu sam sam. E, znak. Ja ne rabotim. Da, vesno. Ljuku si da desno? Da. Da namori malko. Što? Не е слабо малко. Дали отакаваме заедно? Не е 50 км да караме. Ай. Минавай ме. Карай, карай. Не карам, минавай ме. Карай, бе. Не карам. Ти да му удръш се. А? Да му удариш като ме. Ай, минавай ме. Намали, дай ламали. О, лагуш. Лагу ми? Да. Ей, зак. Накрай да лагне ди път. То аз винаги си лагу, ако искам. Знам. А? Всеки малко да си усил графиката, да спре малко по-напред. Да усилиш ли? Да, да си усил башапирата. Се е така на 25 е много гадно. 25 нас какво гадно? Какво е размазано? Ти на 25 прибърстай. Да. Нас какво гадно? Аз съм на 120. Е, това е комбо ти силно. Аз тук спирам, ти знаеш. Не спри, аз си снимал график. Кой е ка тебе? Вика, кой е ка тебе? На стоя ти е башапирата. Аз бях го оставил на 400, ама малко не е добре. На кое? Къде? На 400. Епа, вървите ли се 300? Е, по-остави го на след 100, ай. Се сменя си? Не. Е, то? Хубав... Хубав ти е това. Във вото ти е хубаво, знаеш ли? Да. Това да си си още едно нещо и си... И трудно.
clase de casa es como me volví. Volví mis espectro para ser evadirte. Haz que haya así es. ¿Tienes caras? Vi, hay de todo. ¿Hay de caras? Está fácil con mis ese boleto. Isso, e tu os caras até pobres, por vir com essa merda. A pobreza tem que dar de você. A se clamar isso até, já tivesse te esperado. Mari, já vou te casar, Mari, cá com água. Nem milagres. Tá, velho. Estou caro, se não tava. Vou estar dentro de toda a água. Estou caro, está na coleta. Como eu tô te vartendo asado, porque nem asado. Que como? Que fala com o boy? Tá vendo? E per me se la prende? Sto da rima, eh? Tu vuoi seguirti a Piro e se ti compitere? E ti pensi da disco da karma, da casi dei tuoi toidi? To je bulgar, ne? Tebe. Tej, da, tebe. Što se pre? V koje osme? Daj to upisa. V koje gato ti ima? Čakaj da vidim, v koje grad ja zavrem. E, to se plastika, a ne... Ne velike mi. Ай, хам, хам. Чака на гараж. Имаме още 40 км. Вот всеки седето се пъкнах. Добре си ти. А не мога си тръгна от камиона. А тръпна с въжето и скаш ли? Не, не мога да се върна. Ами, не мога да се върна. Аз съм през нулевата камера. Карай го, гледам те. Гледам те през нулевата камера. Не би тава. Той да ресне играта. Окей, спри ти. Всеки. Е, па спри ти с тия брата. Тати, кой сте нас с лаптопа? Аз е такова миграта си, лесно. Тати? Е, какво сте на него ли представива?